Тук може. Стой, стой. Не, мъртъв е, видях тяло. Я пак. Не тичай! Братле, ти просто светна и той мина като някаква светкавица. Чувам някой да се хили. Иляне, кажи нещо. Аз съм между желето и този с очите. Вало, къде си? Чакай, тихо. Ако го гледаш, май не мърда. Владо, това не е от тя. Я светни. Да, ако го гледаш, не мърда, виж. За тях е. Мразя те. Е затворено. Каква е мисията на тази игра? Ще разберем къде направим. Какво? Някой ме шоу, някой да го удари! Бягай, брат, бягай с живота си! Не, на тука не бъде страна! На тука не бъде! Толга! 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 Какво става, братле? Чу само дистанса тога. Какво става, бе? Не, спокойно, аре с мене. Нещата, бей! Маняци? Аз викам, че имаме достатъчно, аз си ходим. Аз съм пълен вече, не мога да се движа. Аз имам ключ, трябва да го ползваме този ключ. Аз го ползвах ето много. Нагоре! Къде съм? О, вижте го, гледай тога. О-о. Виж как диша тога. Очаквам някой от вас да е жив. Тога не краче, бегай! Се на шипа. Аз даже не разбрах какво стана. Отвори вратата! То са нереален. Не, то са нереален. No land masses continual storms. Къде сме, бе? Hazard Life Safe. Охо. То пък си носи медала. Кой умре? I don't think that was safe. Крис умря.
Човек. На къде е шипа? I don't know. Ей на там, ако следваме тръбата, на там. О! Брат, Ние няма да оцелеме. в никакъв случай, какво е това? О! О! Какво стана? Брат, бягай. Не мога да бягам много. Какво се случи? Какво стана? Трябва да дропнем металик айтемите. О! Трябва да ги дропнем, викаш. Не, бягай оттам, бе, бягай оттам! О! Толга къде е? Толга умря ли? И двамата умряха. О май fucking god! О боже мой, лопатата просто бръмчи. Как го взе? Аргани колект едва ли о 15. Да тръгваме с това или какво? Да го взема, добре. Само 44, лау. Дай го, аз ще го нося. Добре, гес. Ще стоя доста по-назад. Тук има, виж. Тук има още бира, ако искаш нея. Охо! Ама добре, си ходим. Видя ли го това? Не! Братле, почти се напиках. Какво беше това? Не знам! Гейс, тук сме. Да, дали тя мисля да се лайтем или нещо такова, кивайте. Те се бават с него, виж го. Какво става? Беше доста лейн, между другото, края просто свършва платформата. Искам да му продам бележката. Не мисля, че ще вземе. Ще вземе Крис. Не, аз съм жив. Това беше лай. Не иска бележката. Ще падна. Ако слезем в водата, какво става? Умираме ли? Невероятно. Пробвай. Крис. Бонче, щупено пиронче. Я го напим то, бе. Вземи опатка. В файтус? На кой? Някой да я вземе. Айде, взе копата. Чакай малко. Пичу, я чувам стъпки. Помощ, Евангелион! Добре ли си? Бил с опатка, тук ти е Влади! Бил! Нищо не му става. Изяде ме. Вие ме тронахте. Добре, чакай. Аз ще мина от ляво, ти стой тук по средата. Ако започнем ме гони, вземи нещата. Започна да тичам наляво, ако започна да ме гони, ти събери нещата и Amazon пакеджа. Всичко. Какъв Амазон пакет, човек? Дали продаваш нещата? Мъртъв е. Заминаха и двамата. Това Амазон пакет! Виж го как се мъчи, малко по малко. Та също го върна! Fuck sake! Искам си Amazon пакеджа! Идва, между другото идва. То fuck? Клекнете да не ви чува. О май гад! Какво се случи? Къде изчезна сега? Фак. Човек, в кораба. И къде си? Отгоре съм, аз съм отгоре. Да отида до Амазон пакет. Да, добре, чакай. Има и някое друго малко създание. Аз затварям вратата, пич. Затваряй. Чакай. Не, защо тръгнахте? Тръгнахте, чак да се правим да го взема. Та ли си поръча? Да. Аргумента ли ти?
Не сме интернет, браво. Отидем при ония, дето искаше да ме рейпне. Това за че стана се щупи. Беше прав! Вижте, там има врата. Мисля, че то само има айтеми. Той има нест. Той Аха. има нест там и има айтеми много вътре. Аха. Иляне, Иляне. Отивам! Отивам! Има друго там! Има друго там! Обикновено са много повече. Ще гледам, ще ти кажа, ако те идва. Излезе! Излезе! Аре, бе, се опутка, звънни му! Няма да го Аре, звънни му, е! Виж колко е лесно! Тук трябва да се скача, няма нищо. Какво ме избута? Абе, не е много добра идея да затваряш вратите зад нас. Що? Ицо? А? Ти си. Ти Къде е си. Владо, by the way? Ей, на там. Чакай, къде е Владо? Му реши мъжката, ще играем към ножица хартия. И как ще разберем кой... Чакай, какво? Къде е този Рубис Кюб? Пак заедно. Не, мисля, че по-добре друг път да си... Навака! Излез през вратата! През вратата! Вратата! То е мъртво. Браво, бе. Ай, аз. Аз съм. Чакай аз само съм, да се... Аз съм. Атака! Не към нас се кой. Иля, не бегай. Майде не са жертва. Аре, бе, пчелико остана, бе. О! Аз умрях, нямам спид, помощ! Пчели! Чакай, къде е Владо? Чакай, къде е Владо? Владо го подгониха пчели. Почна да крещи и беше там. Те са там, внимавайте. Владо е нещо герой. Ще го пиша в книгите. Права не издържат. Минавай първо. Окей, това се занимава. Това се занимава, бро. Толга това нещо струва 44 кинта. Само ли бе, нищо умрем. Толга. Вярвам в теб, Толга. Чао. Не! Чао, Толга. Владо, Толга. ако ти умираш, аз умирам. Не, Толга, ако умра аз и ти умреш, ние се ебава майката и ще ни пребият пивото. Вярвай в мен, Толга. Ама Владо, това не е достатъчно за децата. Толга. Не можем да ги Толга, наградим, имаме една слушай ме, половин път, Толга, за да имам Толга. Владо. Толга. Тръгвай. Аз ще дойда. Ще се върна. Довиждане. Владо, си истински човек. Бягай! Бягай от тук! Погледни ме, Толга. Ако имаш синузита, е така правя. Оп. И готово. Вече нямаш. Не, бе, не в газа, ето. Помощ! Отворете вратата. О! Ще ме убиш! Стига, бе! Това
А, ти го бей! Сгубих. Знак му... Не, всъщност чакай, върни се. Къде е фенера? Намерих. Къде е Ицо? Той излезе да погреба Ицо, да погреба Вадо. Къде го погреба е? Такива. Много ще Ще плесне тебе с опатата, оставай го. Хвърляй го то буклук. се Езе. вода. Ей, мръсно кучко е. Има ли нещо? Не сме видяли напред. Майк ти дева, Владо. Трябва да си ходим сега веднага. Къде беше изхода? Тога. Това е дед. Оле, тога. Какъв е този звук? Не знам, аз съм надясно. Чувай, майка ми дева. Млъкнете, бе. Ей. Мяу. Тога. Тога! Какво е това? Парите! Ти взе партикъла. Тога тук има горе! Cookie mode! Radiation! Ма не бе, не радиирам в момента. Какво не? Тича. О май fucking god! Къде е това? За фенера! Не. Къде е това? Не знам, обърнах се, имаше висок мъж и просто ме шибна и излязох. Как го изпусна? Братле, аз насрах гащите, не знам какво стана. Чай ще проверя. Ицо! Той е тук! Се направи си. Тога изгубихме и фенера, ти се баш. Трябва за тебе имаше някой ме глупак. Видя, той не го Точно в краката ми беше малко трудно, ама No way. просто кемпил. Не го експорнахме добре. Не бих щел за това, още не знаме къде ни е Amazon пакеджа. Той умре вече. Как се имаме тялото? Не мога да си толкова тъпи. Ето я казвам. Не виж, ще го убиеш. Ей, приятели, спрете. Спрете с този... Какво стана, бе? Ицо получи харт атак. Колко unfortunate. Искам се съм убил тук топола и си хода. Чакай, тялото може да продадем тяло.